Аре. Здравейте! Ние с моя приятел Дидо ще кандидатства в България търси талант. Мой треньор, бе. Той е моят треньор. Нашия номер е много сложен и много опасен. Не правете това вкъщи. Не правете това вкъщи, защото може да нараните себе си. Добли си! Що за тренер? Айде! Не правете това вкъщи, защото може да нараните себе си и близките около себе си. Тренер! Давай! Смело! Камерамана да се маха ли? Вау, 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 вау. Уау, такова нещо. Вау. Стоп! Добре бе, тренер! Тренер, добре ли бе? Маги! Това е за теб! Маги Халбаджан! Кремена! Митко Цонев! Митко Цонев! Слави Трифонов! Слави Трифонов! И Милен Цветков. Милен Цветков! Това е за вас! Това е за вас. Надяваме се нашето видео да премине Надяваме се България да е намерил своите таланти. Тренер, С какво мислите, че сте по-различни от другите? Защото просто това е много опасен години. това е години тренировка, този номер, той е супер опасен. Имам белези, ето вижте тук, снимете го с камерата. Ето тук имам белег. Тренер, Тук пак. Ето тук по кръка, един път ме удари въжето. Тренер, я покажи ти към белег имаш отзаде. Да, тренер, това е на тренера. Значи това е усилие, това е талант и това е... Все пак са и пари, защото гледам, че панталона ви си е заминал, да, трябва да пари, защото Федерацията по въртене на ластично въже в България не ни дава никакви пари, ние сме на самостоятелни разноски. Да, сме на лагер тук на Витоша. Значи горивото сме си платили. Лютеницата сме си платили, месото и между другото всичко е на наши разноски. Всичко, до стотинка. И айфона не сме го разкодирали. Айфона не е разкодиран, но тук до 2 дена ще го разкодираме. Какво да ви кажа, надявам се скоро да се оправят нещата във вашата федерация. Ако българите не ни оценяват, значи света ще ни оценява. Значи света и отиваме на света. Добре, успех, момчета, успех. Чао, чао.